Здравейте, млади приятели! Аз съм майор Андон Андонов, асистент в катедра Военно-въздушни сили и противовъздушна отбрана на Военна академия Георги Стойков Раковски. На всички вас предстои, може би, един от най-важните избори в живота. А именно как да продължите образованието си, за да постигнете така желаното и необходимо личностно, професионално и социално изграждане. Този избор е предизвикателство не само поради своята важност, а и поради факта, че вие в момента виждате пред себе си множество и разнообразни алтернативи, всяка една от която е достатъчно привлекателна. Ето защо днес имам честта да ви запозная с военната професия и с голяма доза увереност да споделя, че ако днес трябва да се върна отново 20 години назад и да застана на същия кръстопът, на който сте вие в момента, отново бих направил същия избор. Какво прави военнослужещият? Военната професия е широко обхватна и за толкова кратко време не бих могъл да ви разкажа за всички нейни аспекти. Хората, отдали се на тази кауза, вършат в ежедневието си много различни дейности. Като започнем от командването и управлението на силите, преминем през реалното използване на бойната техника и въоръжение, които се намират в българската армия, и стигнем до всестранното осигуряване на това използване, както при провеждането на учения и тренировки, така и при участието в реални мисии и операции. Но знаете ли кое е общо валидно за моята професия и кое обединява всички тези дейности? Че това е професия на дълг към родината, чест и отговорност пред своя народ. Защото надали има нещо по-достойно на този свят от това да защитаваш отечеството си, неговата териториална цялост и независимост. Както знаете, нашата свобода и независимост не са дадени даром. Нашите деди в продължение на години са проливали кръвта си на бойните полета с една единствена идея – да нима нас, да ги има и нашите наследници. Именно това е същността на военната професия. Да продължим тяхната кауза, тяхното дело, със същите добродетели, от които са се ръководили и те. И може би никога няма да забравя думите, които изреках едва 19 годишен пред националния трибагреник. Храбро да защитавам целостта и независимостта на моята родина и ако се наложи да дам живота си за нея. Какво учихте, за да станете офицер? Моят професионален път започна през 2005 година, след като завърших Военно-въздушното училище в град Долна Митрополия. По това време то беше факултет към Националния военен университет във Велико Търново, но от началото на тази година отново съществува като самостоятелно военно висше училище и продължава да поддържа и развива авиационната идея и традиции. Завърших с диплома по две специалности – цивилна за авиационен инженер, летателни апарати и авиационни двигатели, и военна организация и управление на формирование от военно-въздушните сили на тактическо ниво. Веднага след това започнах службата си в изтребителната авиационна база в граф Игнатиево. Там преминаха и следващите 11 години от живота ми. За всичкото това време изпитах емоции, които едва ли бих могъл да ви опиша с думи. Мирисът на керосин, грохота на двигателите, красотата на полета, отговорността и динамиката от това, което всички правят там, могат да се разберат само ако се почувстват. През 2016 година професията ми предложи нова възможност да направя следващата си важна крачка, преминавайки обучение във Военна академия Георги Стойков Раковски по магистърска програма по специалност Организация и управление на военни формирования на оперативно ниво. За нас офицерите това означава да се изкачи следващото голямо стъпало в професионален аспект. Военна академия Георги Стойков Раковски е най-старото военно висше училище в България, създадено със закон през 1912 година. Имаща в миналото основен принос към формирането на българския офицерски корпус, днес Военна академия е водеща образователна институция в България с дългогодишни традиции в областта на висшето образование за подготовка на студенти и офицери в областта на националната сигурност и отбрана. Тя е акредитирана в 4 от 9 области на висшето образование и в 5 професионални направления, а именно национална сигурност,
военно дело, история и археология, комуникационна и компютърна техника и психология. Към момента във Военна академия се обучават над 700 офицери и студенти в 26 докторски, магистърски и бакалавърски програми. Къде работите в момента? В началото възприемах обучението си във Военна академия като това трудно нещо, през което трябва да се премине. Само след няколко дни обаче нещата започнаха коренно да се променят. Академията разкри един цял нов свят пред мен. Бях поразен от професионализма на преподавателите, от дълбочината, с която се преподават, изучават и усвояват знанията. Срещнах много други млади хора, също офицери, за които дори не подозирах какъв опит са натрупали, каква техника използват, къде служат, на какви места. Съвсем логично, с течение на времето се запалих още повече по военната наука и след завършването ми през 2017 година кандидатствах чрез конкурс за асистент в катедрата, в която работя и към момента. Така станах и преподавател. Можете ли да опишете вашият обичайен работен ден? Работният ми ден в академията включва редица научно-изследователски и учебни дейности. От една страна е непрекъснатият стремеж за натрупване на нови и актуални научни знания и практически умения, а от друга страна е нелеката задача да ги предам на моите обучаеми. За пример ще ви споделя едно мое текущо актуално занимание. Академията придоби нова безпилотна авиационна система и в момента се обучавам за инструктор с идеята в последствие ние самите да обучаваме пилоти на такива системи. Разбира се, важна част от ежедневието ми е изнасянето на лекции, участието в практически занятия, дискусии и семинари с офицерите и цивилните ни студенти. Какви според вас са най-важните умения, които трябва да притежава всеки военнослужещ? Без съмнение, всяка професия изисква от хората, ангажирани в нея, да притежават различни знания и умения. Военно-образователната ни система позволява те да бъдат изграждани в личния състав. Още от първия ден на постъпване в военните висши училища, сержантските колежи или центровете за подготовка. Впоследствие е много по-лесно те да бъдат развивани в естествена среда в бойните части. Уменията, които трябва да притежава всеки военнослужещ, са достатъчно разнообразни, подобно на различните дейности, за които ви споменах в началото. Но тези, които няма как да ни откроя, са умението да се работи с хора, техническите и концептуалните умения, както и когнитивните умения за вземане на решения в условия на конфликт, неопределеност и дефицит от време. Какви според вас са най-важните лични характеристики, които трябва да притежава всеки военнослужещ? Личностните характеристики, които трябва да притежава всеки военнослужещ, също са много и ще спомена най-важните от тях. Това са чувство на дълг и отговорност, честност, отдаденост и себеотрицание, постоянство и смелост. Кажете ми, какво най-много харесвате в своята работа и какво не харесвате? Харесвам всеки свой работен ден. А това е основният показател, че съм избрал правилната професия. Доказа го изпитанието на времето. Преди желанието ми се поддържаше от 15-тонните метални птици, а днес от дебрите на необятната наука. Но стремежът винаги е бил един. Утре да съм по-добър от днес. Благодаря ви, млади хора. Желая ви здраве, много успехи и успешна реализация тук, в родината. На добър час!